Идваш се и караш. Бе, това колко си? Ти гледал ли си го колко тежи? 620 грама. Колко? 620. С кой 6? Ей, Йоанска бе! Качи се малко да помози. Той ще му издуха перчема. Ма Васко, тя една екстра не е тежка, бе. То... Не е тежка. Къде си кажеш, че ти? Оборудването е голямо на мен. На мен мотора, батерията е тази към 300 грама. Спи да е. Грама са, той самолета не тежи колкото оборудването. Знаеш, Трябва да по-малък мотор, и това големи свали. Не, това същия мотор е. Да, бе, Няма кома, виж. нищо, това се заслужава. Не е за това, бе. Батерията му е чиста батерията. Василе, с какво виждал си, бе? Оскаре, раз. Следвия път. Акумулаторите и Като видях. Ти по Да, комашка, караш, бе. Тук нали помня, аз тях мога и и тази нервност изчезна, знаеш ли спокоен? Сериозно. Ма такъв спокоен, казвам ти, не мога да го познава самолет. Нервното изчезна вече. Плавни да научим. Глупости, знаеш ти плавни движения, нещо по такова ти казвам, бе. Няма такива да са някакъв като бламав наляво надясно. То карането ме е едно и също. Да, бе. Едно време не мога да направя едно частно съживяване. Ти ги можеш ли? Ами това е нещо това. Не път ти дай ще пазар, че трансфера на това. И защо отвърнеш до другия на мотор, където е? Аз не мога да чуя, че работи. И бах ти към Пише да ева, ти викаш не. И бах ти чиста работа и бах ти чуя това. Това е на 100% балансирано. В ръката го пускам и му дам газ, не мога да разбира, че държа развързан мотор, бе. Няма грам, брат. И тихо... Не да прави резервни крила си ги подел, А това другия дори как да се балансира, но пак се е. Да го лагери. Малко над 50%. Не така е. Просто си е тъмън. Колко казвам? 10 по? Те нали по реса, па то общото на рейсовете е точно до мотора. Да, знам. Уверен. Повече е самолетчето, няма да такова да е. Кой ще казва човек? Кариер 93.
3,90. Явно за 90 е такова. Размера. На тази фирма си е гул, бе. Ама за ДВГ е нещо. А също хареса един на парк зон. На тази нещо. Ама той излиза на такъв някакъв материал за фон. Някакви вътрени канали, ни такова функции, пак ни топлием си. Ама Z форма по-здраво лево семафора. Защото ми се струва пак като семафор. Има, той има и тръби, има и на опашката, има тръби на опашката крило и на това тръба. Ама, това е прилича на фломастера, че е свободен. Ама много красив. Винаги може да си всички му придават формата. Няма, че малко съм прикалил, ама... Малко съм прикалил с това на крилата. Аз имам такова, аз имам карбон, карбонова лента. Не ли си доста време да се Това ти даде право да се изяде? Това ти даде по-хоши. Бях направил цялото и тогава се идвам. Ама експеримент само. Ванечко и бъдичко. Това не мога. Аз казах, постига форума. Те са първите, И аз съм така последно време. Мен ако няма снимаш, не може, снимаш само на какво? Аз ако взема си игра да ги правя, не го направя тренер. А от това майна, гледай го, майна. Първи мога да прави, стигай ми. Да има машината. Да, дръжи пусния форума снима, да се гледа само на снима. Вместо да вади. Пускай вас човек. Къде? Кой?